красавица, как може да станеш момче? Максим така не те обичаше, а сега дали ще му обича? О, красавици, и ти ли си тук? Да, Марилена, тук съм. Просто трябва да изчакаме и Валерия. Тя не знам дали ще ги пуснат въобще. Много странно се ведеше, като дойде полицая. Въобще не беше и страх от полицай. И той 10 години, направо ужас. Искам да не я затворя за 10 години, а искам за 20 години. Момичета си говорите за мен. Вече те няма да ме оставят за 10 години. Ето, Валерия, тук при вас е. О, момичета. Толкова се радвам за вас, че вече не сте момчета и не се биете, защото направо ме хващаше страх от вас. Вече сте стари момичета. Валерия е стара, красавицата е стара, Марилена е стара. Ето така си ви искам. А сега ще ви побием. Учителя, спокойно. Оплашихте ли се? Това е просто една шегичка. Че започнаше да ме плашиш, че ти не си се променила. Добре, вижте, момичета. Казах и на момчетата. Сега, отивате в стаята си, защото сега е тихия час. И като свърши тихия час, чакам всички на построение, за да кажа няколко неща. Хайде да влизаме вътре. A few moments later. Хайде сега да се построя, че нали господин казва да се построяваме. Красавице! Максим, хайде да седнем да поговорим. Имам нещо много важно да ти кажа. Извинявай, че като бех момче ти причинявах такива болки. Просто мен ме накараха на сила. Нямах начин, иначе щеха да ме побият като Марилена. Нали помниш? Да, помня. Не ти се сърдя. Аз винаги няма да ти се сърдя, защото аз те обичам. Имам нещо за теб. Какво? И аз имам нещо за теб. Хайде ти първи да си. Готова ли си? Да. Ето, това е гривна за теб. Аз сам я направих. Толкова се старах. Надявам се да ти хареса. След като ти стана момче, аз исках да изхвърля този подарък на боклука, но сега те видях и реших да не го изхвърлям, а да ти го подаря на теб. Ето, хайде, примери я. Много ти благодаря. Много е красива като ти. И аз имам нещо за теб. Какво? И аз имам нещо за теб. И аз имам гривна за теб. И аз я правих ей сама. Много е красива като ти. Искам да няма махаш от ръцете ти. Това означава, че сме винаги заедно. Няма да я свалям никога. Когато те няма, тя винаги ще ми помни за теб. И за мен. Да, Марилена. Какво искаш? Той май няма да е неловко. Исках нещо да ти кажа, но ти май няма да ме харесаш или пък няма да харесаш новината. Хайде, казвай по-бързо. Аз от много давна те обичам. И какво искаш да ми кажеш? Може ли да бъдем заедно? Разбира се, може да бъдем заедно. Преди не те харесах, защото ти си била зубърка, но сега видях в теб красотата. При мен красотата, ама аз не... Не е важно. Обичам те. Валерия, приготви нужните неща. Мисля, че вече сте се събрали. Вие? И вие? Искам всички да бъдете събрани! Да, хайде, Максим, да се събираме. Хайде, Марилена, да се събираме. Учителя Саши ни се скара. Особено на мен. Хайде. Хайде.
Какво беше това, деца? Марилена, аз разчитах на теб като отличница, а ти племенник. Как можеш това? Красавица, Максим, нали казахте, че няма да правите толкова неща? Хайде да се успокоим и да пристъпим към най-хубавата новина. Така, сега, деца, тъй като идва последният ден на лагерят, искам този ден да го отпразнуваме с дискотека! Дискотеката ще бъде навън. Ще направим маси, ще направим, казах на Валерия да подготви нужните неща и ще бъде много яко. Лошата новина е, че е последният ден в този лагер. Хайде да започваме. Много съм чакала тази дискотека. Хайде да започваме вече. Ало, Максим, хайде да дигаме масата. Момчета, дигаме 1, 2, 3. 1, 2, 3, сваляме! Хайде, момичета, сега да приготвите масата. Даниел, всичките момчета отиваме да донесем столовете. Едно столче, второ столче, трето столче, последното седмо столче. Ще да слагаме покривката. Компонентите с чините, чашите, вилсите и лъжиците. Сега ще се обадя в ресторанта Мама Мия да поръчам всякакви вкусотийки. Ало, здравейте, ресторант Мама Мия. Ще искам 20 пици, 10 пици с шумка и кашкавал, 5 пици с маргарита, 5 пици пеперони. Да поръчам суши към 5. Ще искам още да поръчам малко десерти, 10 шопски салати и за последно 15 бургера с телешко кюфте и малко там десертчета, каквото искате добавете. Да, хайде, чакам ви пред улица Розинска, 19, в лагер Радост. Ще си хапнем хубаво. Добре, че ти поръча такива вкусотийки. Хайде сега да се продължаваме и работата, Ивайло. Хубаво хъпнахме. Още най-якият Хайде да ме падам, Даниеле, хайде. Даниеле, ще ни ядеш цялата храна. Сега ще сменим музиката на романтичен танц. Да потанцуваме. Да. Къде е Марина? Ивайло, може да потанцуваме? Аз ще търся. Разбира се, ще потанцуваме. Така, повече романтика. Кой е?